Здравейте с новините по света и у нас. Значителни материални щети след пожара в Пловдивското село Труд. За огъня, който изпепели къща и ремонтно хале, ви съобщихме в новините късно с нощи. 2 часа противопожарни екипи се бориха с стихията, която погълна постройки и автомобили. До късно през нощта мястото на инцидента остана под наблюдение. Пострадали хора няма. Семейството, което е живеело в къщата извън регулацията на селото, е евакуирано и настанено при роднини. От техния дом огънят е тръгнал към халето, в което преди време е имало сервиз. Пожарът е разрушил конструкцията от термопанели и в огъня са изгорели 2 микробуса, мотокар и оборудване. Помещенията и терена са отдадени под наем, заяви собственика на халето, който е убеден, че вече не може да възстанови бизнеса си. Тръгнаме огън от кумшиите. И оттам вече прихваща моята сграда, която е термопанел и така нататък. И то се вижда, всичко изгоря. Цялата сграда, вътре с имущество, с конструкция, всичко е на земя. Земя е тежка загуба, горе-долу 170 хиляди лева отидах. Само като панели, като работници, отиде си. Колко души живеят тук? 4-5 човека. Къде са те в момента? В момента са при тяхни роднини, аз се чух веднага като пристигнах на място с тях. Добре са, оплашени са децата, нормално е при такава ситуация, но са добре в момента. От днес в кампанията по имунизиране срещу COVID-19 ще се включат и личните лекари, така 4300 GP-та ще започнат да вакцинират всички желаящи с наличните от 3 одобрени препарата на Pfizer, Moderna и AstraZeneca. В някои лечебни заведения вече има мобилни екипи и от днес в следобедните часове ще бъдат осигурени зелени коридори за вакцинация на желаящите. От 3 март ще заработи електронния регистър, чрез който гражданите ще заявяват в кой от близо 320-те вакцинационни кабинета в страната, кога и с каква вакцина желаят да бъдат имунизирани. Изборът на вакцина е обвързан с наличните в страната количества от съответните лекарствени продукти. От направени над 100 000 ваксини у нас, в Агенцията по лекарствата има само 153 сигнала за странични реакции, съобщи главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев. Допълнителни въпроси за организацията и записването за вакциниране желаящите могат да задават към съответната регионална здравна инспекция. Информация къде можете да се вакцинирате ще намерите и на сайта ни bnt.news.bg. Според данните на един информационен портал, общият брой на поставените дози ваксини у нас е 119 354, като само за денонощието са 10 998. А новите случаи на COVID-19 за изминалите 24 часа са 227. Положителни са 8% от направените общо 2792 теста. Излекувани са 114 души, починалите са 15. В Кюстендил няма нови случаи за денонощието. Там днес трябва да стане ясно дали ще отменят мерките, които въведоха в града заради увеличението на новозаразените. Кюстендил е единственият град в България, в който носенето на маски и на открито е задължително. Беше въведен и специален режим за влизане в поликлиниката. Пандемията ще приключи през 2022, това заяви регионалният директор на Световната здравна организация за Европа. През датската държавна телевизия Ханс Клуге каза още и тази година, коронавирусът ще доминира дневния ред на обществото, но ще бъде по-управляем. Един от основните фактори за справянето с нея е вакцинирането, допълни регионалния директор на Световната здравна организация. По света поетапно облекчаване на мерките в Великобритания, учениците се връщат в клас в Германия, Испания започва масово тестване на учители. А в Гърция започват подготовка за летния туристически сезон. В страната ще се влиза с вакцинационен паспорт или отрицателен PCR тест. Отношенията Русия-Европейски съюз ще бъдат сред основните акценти в заседанието на външните министри на държавите членки на Обединението. Срещата се случва след като руски съд потвърди ефективната присъда на опозиционера Алексей Навални, въпреки настоятелните призиви от страната на международната общност за освобождаването му.
и след посещението на върховния представител за външна политика и сигурност Жозеп Борел в Москва, по време на което руският външен министър Сергей Лавров нарече Европейския съюз ненадежден партньор, а дни след това обяви, че Москва е готова да скъса отношенията си с Брюксел, ако бъдат наложени нови санкции. Предложения за такива вече са внесени, но не е ясно дали дипломатите ще вземат подобно решение, а и вече е ясно, че дори да бъдат наложени, наказанията ще засягат чиновници, а не олигарси, както настоява кръгът около Навални. Авиокомпанията United Airlines обяви, че незабавно приземява всичките си 24 самолета Boeing 777, причината инцидента с машина от този тип в събота. Заради паднали части от един от двигателите, самолетът с 231 пътници и 10 души екипаж на борда беше принуден да се върне в Денвър минути след като излетя. Отломки от Боинга бяха намерени в прилежащ жилищен квартал. При инцидента няма пострадали. Американската федерация по въздухоплаване обяви, че започва допълнителни проверки на самолетите Boeing 777, които използват двигателите от типа, с който е била машината кацнала аварийно в Денвър. Япония вече ограничи въздушното си пространство за самолети с двигатели от въпросната серия. Още новини ще откриете на сайта ни BNT News.bg, в мобилното ни приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. А какво ще бъде времето до края на месец февруари, ще разберем сега от Павлета Терзийска. Добро утро. Затопляне, нали така? Добро утро, да. По-топло от обичайното за втората половина на месец февруари ни очаква тази седмица. Ще има и много слънчеви часове, но отново сутрин мъгли, както и тази сутрин. Но подробностите вижте сега.